Конкурс за авторска песен. Второ издание. Започва сега. Ако си такъв, обаче имаш идея за авторска песен, запиши се за участие в конкурса на Фондация Денислав Тодоров. 10 участници, 5 финалисти, 1 голям победител. На всеки следващ етап в конкурса получаваш все по-вълнуваща награда. Прослушване в студийна среда. Влизаш в студиото, правиш студийна сесия с твоята авторска песен и я представяш на нашето жури от професионалисти в музикалната индустрия. Аранжимент и репетиции. Журито ще избере 5 финалисти, а ако си сред тях, ще имаш възможността да работиш заедно с бенда и екипа на Фондацията, за да аранжираш своята песен и да я изпълниш на концерта на Фондацията през януари до година. Точно тук. Концерт. Концертът е именно и финалният етап в конкурса. Публиката ще гласува за победителя, а той получава голямата награда. Професионален студиен запис. Това е шанс да работиш в професионално звукозаписно студио, където твоята идея ще се превърне в професионален музикален продукт. Ако имаш неиздадена авторска песен или дори само оригинална идея, запиши се за участие в конкурса на Фондация Денислав Тодоров. Срок за кандидатстване 31 октомври. Възраст до 18 години. Жанр без ограничение. Може да бъде завършена авторска песен или дори просто ваша оригинална идея. Кандидатурите изпратете на contest@denislavtodorov.org. Повече информация на сайта на Фондацията.